Селектирането с Quick Selection Tool, който се намира тук, е доста бърз начин, при положение, че другите два не работят, които показах преди това. Сега, докато задържам мишката, минавам през място, където искам да селектирам. Като задържам Alt и натискам мишката, минавам там, където не искам да селектирам. Като не е задължително да минавам точно по ръба, по-скоро от тази страна и от тази. Така, веднъж като сме го селектирали, трябва да влезнем в Refine Edge Tool. Сега ще видите какво прилича нашата селекция. Той се показва само когато сме в Tool за Selection. Първо трябва да сложим Smooth, за да се изгладят ръбовете. След това трябва да оправим контраста. И там където го изял, може да използваме тази четка тук. Която умно ще подобри малко качеството на ръбовете. Тук беше малко по-бяло, има части от фона, сега вече ги няма. Доста от случаите не работи. Ефектът е малък, така че не е задължително. Тук не го направя като хората. Сега, като съм свършил с работата, мога да дойда тук и да дам New Layer with Layer Mask. А не просто да ми дава селекция и да изрязвам самата снимка. Така създавахме нов леер с маска и мога да я коригирам. Нищо не е изрязано. Както виждате, фона си е тук. С четка, например, мога да дойда тук и да оправя ухото. Там, където виждам, че не е станало. Друг вариант е да използвам Burn Tool, като да настроя на Shadows. И рисувам върху маската, а не върху самия леер. На Mid Tones ще влезе малко повече. В случая няма да сработи. Ако искам да използвам Dodge Tool, трябваше първо да си сложа малко фидър. Мога да го сложа и сега всъщност. В Mask Edge, тук съм натиснал на маската. Мога да се върна обратно там и да коригирам. Като сложа фидър, и върна малко от Edge. Сега с Burn Tool мога да мина там, където не ми хареса как е станало.
селекцията е доста добра в този случай, но не работи, когато имаме коса.